Здравейте, скъпи сънародници, брати и сестри българи! Отново сте с нашето предаване за здраве и дълголетие, Кота 100. Тази вечер гост ни е професор Донка Байкова, която е, според мен, в момента най-известният специалист по храненето, по диетологията. Добре дошли! Аз хигиената, това храненето, диетологията е свързан най-вече с името на академик Ташо Ташев. Да. Бяхме големи приятели. И мисля, че той не мисля, ми съм убеден, че той е създателя на диетологията в България. Така е, да. Така. И професор Балабански, последователя му. О, разбира се. Лукан Балабански, също мой голям мой приятел, отдавна е пенсионер. От време на време се пишем, мой читател и абонат на моя вестник, български лекар. Колко са специалисти по диетология в България в момента? 100 са с диплома хранене и диететика. Диететика, да. Лекари. Но работим не повече с пациенти и с потребители на тази услуга, не повече от 5-7, толкова. Защо няма пациенти ли? Има пациенти, но те предпочитат съставители на диетки, някакви альтернативни, ново на зелената вълна, веганство и така-така. Да. И има достатъчно много гуровци. Да. Които дават съвети. Да. И правят много големи бели, да, на клиницистите, защото после те отиват да се лекуват. Точно така става. Макар че едно време Законът за народното здраве казваше, член 76 беше, който няма медицинско образование, няма право да лекува. След това обаче Атанас Щерев и сътрудници пробутаха в Народното събрание Закон за здравето, в който има една глава 7. Аз много пъти съм предлагал на всички здравни министри до сега да я предложат на Народно събрание тая глава да отпадне. Тя е за алтернативни, да, методи, да, неконвенционално лечение. Да. Хора без медицинско образование да имат право да лекуват, което е грубо стъпкане върху самата медицина, свещената медицина. Но никой не ме е и чу. Понеже наближава Коледа и Нова година, знаем какво прави българина. Той обича да хапва пива. Аз съм бил и селски лекар и знам какво правят, какви запои правят, запои. Той просто нямат спиране. Ама нямаш два стомаха, бе, човек. Спри се малко. И този стомах не е циганска турба, да го пълниш непрекъснато. Трябва да се почива. Ще ви попитам, какви са, понеже съм давал и много дежурства по бърза помощ, точно по Нова година, викаха ни предимно за обострени гастрити, холелитиази, жлъчни камъни, най-вече от мазната храна и бъбречни камъни. И панкреатити. Оттам вече е фатално. Почти винаги. Панкреатите са много, много жестока болест. Възпаление на панкреаса, да. Какви съвети бихте дали за нашите зрители? Само преди това пропуснах. Аз винаги задавам един въпрос. Кой е казал следната мисъл и е написал? Най-важното на храненето е не колчавината, а каквината. Каквината, а не колчавината. Най-важното е каквината, а не колчавината. Т.е. количеството, а не качеството. И ставя от трапезата винаги с малко поревка за хранене. Т.е. да, недоял. Да имаш лек апетит. Хипократ ли? Не. Доктор Иванчо Богоров. А, Богоров. Да. Да. Стар лекар, 1846 година, да, създава, да, първия български вестник, български Орел. И дава здравни съвети. Та, много сполучили. Вие сте енциклопедия, доктор Найденов. Едва ли България има друг така поливалентно подготвен лекар като вас и в историята на медицината? Аз наистина ви се възхищавам. Толкова много книги написахте и толкова много четете, че просто действително така голямо богатство е и за вашата телевизия да има такъв водещ. Благодаря. Ми искам на здравно да бъда предаване. Полезен за народа. А това, че ние сме тесни специалисти, ще се отговаряме по така, нашата специалност. Така. Сега кажете ми за диетата. Преди Коледа, какво да прави човек и на Нова година, как да се въздържа, след като трапезата е пълна, препълнена? Аз винаги казвам, че информираният потребител на храна прави своя здравословен избор така много разумно.
Домакината е тази, която като приеме на хубави тържества, цялата фамилия, това са най-светлите християнски празници в българския църковен и християнски календар и ние ги чакаме с много голям трепет. Да. Според мен лично, е така, предколедният дух е по-силен, важен, завладяващ, емоционален, приповдигнат, отколкото самите няколко дни празници. Да. Така или иначе, ако нашата дамска аудитория възприеме някои от препоръките, със сигурност ще направи нещо добро, нещо по-здравословно за членовете на любимата фамилия. Да. И ще сервира и отсервира по начина, по който така бих препоръчала. Така. Аз, ние лекарите само информираме, а нашите пациенти избират. И аудиторията сами си правят избора. И това е много лично. Но първо да купуваме по-малко, както вие казахте, така количество храни, но по-качествени. Точно. Те са и по-скъпите, но излиза някакси по-евтино за здравето. Тоест месото точно по време на тези празници да не бъде много блажно, да не бъде много мазно, да изберем така парче месо, което да не натоварва храносмилателната система. Първо да кажа, че храносмилателната система е триединна. Така. Стомах, черва, първо тръгваме от устна кухина, зад стомашна жлеза, най-голямата храносмилателна жлеза и жлъчно-чернодробната система. Да. И те правят бермудски триъгълник, който именно по време на празниците, да, интересно, ако един от тези органи го поставим в режим на свръхработа, какво ставаме? Той реагира с болестен процес, с риск да го отключи. И в случая това са възпалителни състояния. Да. Дали е гастрит, дали е колит, дали е ентероколит. Холелитиоз. Но реагират рефлекторни останалите, да, две звена. Да. И тогава се възпламенява целият бермудски триъгълник. Човек не знае дали жлъчно-чернодробния му проблем ще се обостри, дали изобщо някога е имал, този път може да го отключи. Ами панкреатитите... Жестока болка и почти винаги фатално. Така, една малка жлеза, толкова голяма, примерно, вие ще кажете, с задната част, опашката, излива храносмилателни сокове, за да смели всичката храна. Предимно обаче мазнините разчитат именно на панкреасния сок, защото ако от устната кухина, от слюнката започнем да разграждаме, да, въглехидратите, амилазата, и ако добре дъвчим, въглехидратите, да, ще ни дадат сладък вкус още в устната кухина. На стомашно ниво и вече горната част на червата разграждаме белтъците. Да. Но мазнините, за които казах, да не са много така мазни храните през този празничен период, препоръката ми, разчитат на панкреасния сок. И когато те са повече, повече панкреасен сок. Обаче при свръхработа този малък орган започва да излива много панкреасен сок. И малките каналчета не могат да го поемат. Това са литри. Изливат се, да. Литри? Литри са, да. Повече от един литър, да, два литра. И понякога излизат в коремната кухина, правят перитонити. Да. Трябва да кажа, че там гъмжи от бактерии, гноен перитонит и много рисково за живота. На второ място, този панкреасен сок, тъй като има храносмилателни ензими, започва да разгражда самата жлеза. Точно така. И затова, да, болката е неистова. Неистова болка. Да. И както в настоящия момент се лекува с така голямо количество и различни антибиотици. Контркал вливахме едно време. Да. И разбира се, амилазата е много висока, но искам друго да кажа, че всъщност разчита се на антибиотичната терапия. Но ще кажа за вашата аудитория, доктор Найденов, тя е наша обща аудиторията, че
от може би 15 години няма нов антибиотик. Беше повече, за... от повече. Повече, да. Или 18 вече, не мога да кажа. И сега се правяха опити да се издирят нови бактерии от почвата, срещу които да се намерят лекарства, с които да ги неутрализират, да ги убиват. И мисля, че COVID-пандемията се намеси, изследователите започнаха съвсем други лекарства да търсят и отново изостанаха търсенето на нови антибиотици. А ние ставаме все по-резистентни. Защо? Ами защото тъпчат храната ни с антибиотици. Пилетата. Например, пилетата. Много да точно. Растат. Сьомгата, промишлено отглеждане, тъпчат с антибиотици, защото те големите екземпляри, а големи, защото пък се тъпчат и с хормони, да. Се блъскат големите екземпляри, ядат се екскретите и за да не умрат антибиотици. Правят ни резистентни. Те са в такива количества, че всъщност нас са... В случая няма нито да ни подействат токсично, но ще ни направят резистентни. Да, устойчиви. Та така. И другата сюжетна линия, значи да не е много блажна храната. Да не е пържено. Да, ще се намесим точно така с традициите, ще влезем в рамката. Представете си на бъдни вечер 7, 9 или 11 ястия различни. Постни, въглехидратни, да, ще спазим традицията, да. Но на другата сутрин, рано-рано, започваме с блажните храни. Да. И организма няма такова... И фастъци отгоре на това. Да, време да се адаптира към рязката промяна и започва лута се ту с едни храносмилателни сокове, богати на, на липази, на ензимите, които разграждат мазнините, ту с другите и става отново една конкуренция. Да. Затова, моя съвет е, при многостепенните минута, каквито са тези по време на празниците, да правим интервали. И домакинята, информираната, да сервира и отсервира през половин един час отделните видове ястия, шедьоври, които тя е приготвила с любов за членовете на своето семейство. Пример. Питката с късмет, първо да събудим малко храносмилателната система с една чаша вода, цитронада, нещо да не е газирано и може би малко така от нашите хубави зеленчуци, зимните, може би туршийка. Да, да, за важно. Добре дошли да си чукнем с нещо много малко. Българската традиция е българската ракия. Да. Това никъде го няма, тя е концентрирана, затова да внимаваме с количествата задължително. 30 мл, една капачка на уиски бутилка е толкова, 25-30. Не много големи количества, защото опиянение ще настъпи и ще ни провали празника. Половин един час по-късно е питката с късметите на бъдни вечер, а може би мезето на Коледа и Новата година. Половин един час по-късно от постните ястия на бъдни вечер да изберем за себе си или оризовите сърмички, или боба, а не от всичко много големи количества. Отново след като сервира, отсервира домакината, за да ни не дразнят тези ястия, защото ние сме гладни и със зрението, със зрителния анализатор, да. Ние сме лакоми. И със слухването. Да. Тогава вече да сложи в едно блюдо от всички ястия, така като след ястие, и тези, които не са хапнали от другото, което им е също много любимо, но нямат място в стомаха. Той е един кухинен орган, да, разширяваме го като гайда, точно като циган, гайда. Да, циганска турба, но всичко. След това отмъщава. Да, да, да. Именно. Да. Пак половин един, значи след ястието, в което ще хапнем онова, което не сме хапнали, и малко по-късно, може би един час или половин, или 45 минути, ще вземем десерта. Той задължително е лек, на плодова основа по време на бъдните, на празника на бъдни вечер. Да. Или е тиква, или е ушав. Вижте колко умно е измислено. Тиквата е една бомба с витамини и микроелементи. Именно. Страхотна бомба. И така, ако пък вече на Коледа и Нова година ще сменим така модела, вида, да. Тогава малки количества. Аз ги наричам петифури. Да. Така, като бомбонени парчета.
за да можем да се хапнем без да ни тежи. По принцип, една-две чаши вино е най-хубавото нещо, вероятно, да, по време на... Да, червено. И да не смесваме напитките. В никакъв случай, да. Той и затова шампанското на Нова година е просто една ритуална напитка, която така заради газираната газировката, тя остава много малко, вероятно 50 мл, за да няма опиянение. Това е моят съвет. Мерлин Моро по цял ден се наливала с шампанско. Слушам. Да. Да. От вид до вид да правим интервали, да, а домакинята много деликатно и пак жената решава да ги премества на друго място, след което да направи една голяма. И да, както на Запад да свикнем, значи някои неща ние си ги имаме по-добри в традициите, но лошата част от тая, или пък неправилната, е, че ние седим статично около масата и разчитаме напитките, алкохола и храната да ни правят празника. Уви, ако сменим малко от едната маса, така тържествено украсена, отидем в тихата част на хола си и тогава си поговорим, пуснем си някакво семейно филмче или музика, поприказваме се, защото не сме се виждали. На Нова година много добре е, че го измислиха градски празник, за да излязат хората от домовете си. Да подишат малко въздух, да чуят музика, а не само поредно да ядем. Да. Де-факто виждате колко много празници. И още едно така препоръка, ако ми позволите, доктор Найденов. Първите възможни дни да направим леко разтоварване, за да облегчим малко и обмяната на веществата, да излъчим разградните продукти. Организма се го иска. Воден удар ли? Повече вода? Българите казваме точно така. Не всеки ден е Великден. Аз бих казала, не всеки ден е Коледа, не всеки ден е Нова година. Тоест, между коледните празници и Нова година имаме няколко дни работни. Еми точно тогава малко така по-леко хранене. Какво значи по-леко? Ми постни манджички, супа зеленчукова, така нещо, кисело мляко задължително, такива някакви леки неща, за да може да излъчим от тялото на това, така вътрешната среда, да я малко разтоварим от разградените продукти на храната, която сме консумирали. Чудесно казано. Моя баща е завършил във Франция и ми споменаваше, че французите по традиция завършват яденето с сирене. Да. Е, защо това? Е, сега, те имат и с шоколад. И да, имат и по време на работния светъл ден чаша две червено вино. Абсолютно. Имат най-различни традиции. Те са винари. По принцип, на какво разчитам с сиренето? Ами, там има сиришна мая. Имаме и различни закваски. Лактобацилус. Това са пробиотици. Да. Да. Пробиотици. И те намаляват пробиотиците. По принцип са тези, които потискат развитието на гнилостните бактерии в червата. Имаме две групи бактерии, които са в противоборство. Гнилостни и полезни. Така. Полезните са пробиотичните. Те са три щама. Лактобацили, бифидобактерии и млечнокисели коки. И в различните млечни продукти... Ако е подкласен с лактобацилус булгарикус, да, още по-добре. Именно, но те влизат в борба с гнилостните и правят едни колонии по лигавицата на 7 метра и половина черва, навита в коремната кухина, които колонии, пробиотичните бактерии, полезни микробиални клетки, са страш. Те са войниците на нашия организъм. Доскоро мислехме, че са около 30% от цялата имунна защита. Сега вече се счита, че те са 40-50%. Да. Говорим за микробиома. И имунната система преди всичко в червата, така е. Да. И от носогладката. Сега, напоследък започнаха да обвиняват палмовото масло. Не знам дали, не съм изобщо компетентен, дали са прави или не. Кой е прав?
че се слага много в сиренето. Слага се и в колбасите едва ли не, навсякъде в маслото, защото държи маслото твърдо. Оня ден купих една фъстъчена такова, фъстъчена, едно бурканце с фъстъчено масло. И вътре пише, че има и палмово масло. Какво ви е мнението, не вашето, на науката за палмовото масло? Сега, ако е натурално палмово масло, така? Доктор Найденов, проблем няма. Но, за да бъде, за да предава форма, структура, да бъде твърдо, те го хидрогенират. Да. Тоест, в присъствие на водород и висока температура, правят палмовото масло частично хидрогенирано, т.е. твърдо, предават му твърдост. За какво вредно го правят това? Да. Защото иначе от сиренето или кравето, така да, сиренето или кашкавала ще се разтече, да, ако е само палмово, да, то е растително масло. Да. За да му дадат структура, да, освен всичко друго. Ароматно е, приятно на вкус. На второ място, удължава срока на трайност на продуктите. Така. Слагат го във всички печива почти, да, ама тези печива, които са така и ефтини и достъпни, козунаците по-ефтините, най-различните, няма да казвам имена, десертни блокчета, да, сухи пастички, да, бисквити и забележете, откакто стана ясно, че тези частично хидрогенирани масла, мазнини, предимно на база, произведени предимно палмови масла, са вредни. Ама защо са вредни? Защо? Рискови са за повишаване на холестерола, за атеросклероза, развитие на атеросклероза и сърдечно-съдови инциденти, мозъчни инсулти и сърдечни... Атеросклерозата е в основата на сърдечно-съдови. И това увеличава общия холестерол, да, тези. Да. Увеличават лошия холестерол. Точно това ще да попитам. Влизат в... Значи нямаме, ние човеците, нямаме ензими, които да разградят плаките, тези трансмазнини, да, трансмасни киселини. Те са дясно въртящи, mm-hmm, а ние имаме за ляво въртящите мазнини. И какво става? Остават си за дълго, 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 даже до безкрай в тялото на човека. И какво мислите правят? Влизат стесняват в структурата на клетъчната мембрана, да, която има задачата, тя е от мазнинки, да разпознава болестотворни агенти, в това число канцерогенни вещества. О, това лошо, да. И тези мембрани стават много устойчиви към всякакви външни токсични агенти. Тоест, ние можем увеличаваме риска от общи заболявания, в това число и рак, казах, висок холестерол, общ, високи триглицериди и лош холестерол, риск от атеросклероза. Влиза даже и в, чрез плацентата, плацентарната мембрана и в утробата на майката и се считат за много, много вредни. Затова има маргарини и маргарини, два типа. Да, да. Направиха една технология, при която маргарините замазани върху филия вече нямат такива трансмазнини, трансмасни киселини. Ако има палмово масло, то е натурално. Затова ви казвам, че ако слагат натурално палмово масло, окей, няма проблем. Ето. Но те правят промишлено преработено с цел поевтиняване на самите, да, мазнини. Търговски вид твърдо. Търговски вид твърдо, да, и увеличават трайността на фона на добър вкус. Не е ли също ролята, лошата роля на етата, те наречените, на консервантите? Разбира се. Тези ета, те са друга сюжетна линия. Ние трябва да се върнем и започнахме да го правим постепенно към природосъобразния модел на хранене. По-натурални храни, по-малко промишлено преработени. Да. Аз кое казвам? Ами не можем да направим вече сиренето. Нямаме нито хубаво мляко, нито кашкавала ще го направим. Ще си го купуваме млечните продукти. Имаме вече и добри колбаси, забележете. Откакто такива като мен
така, спорят с големите и мощни производители на български колбаси и те казват, ето направихме Стара планина. Да. Така че там поне има натурални... Известна е вашата заслуга. Точно да. Така. Да. И все по-често започват да пишат без консерванти, без... има няколко, без които не могат обаче ета. От кое не може да се лишат? От натриев нитрит, т.е. Е250, защото иначе месото ще придобие бежов цвят и няма да го купим, а то е и консервант. Да. Т.е. увеличава срока на трайност на колбасите. Другото е така антиоксиданти заради това да не гранясат мазнините. Да. И слагат така антиоксиданти да не гранясват. Това са и тези витамин С. В крайна сметка нямаме нищо против. И много малко. 2-3 неща, без които те не могат. Да. Подкиселяват леко средата. Слагат нещо като оцетна киселина, за да не се развиват също бактериите, защото ясно е, че в туршиите защо не се развиват? Защото има сол. Имат малко киселина. Винаги съм се учудвал на хора, а имал съм такива пациенти, които се правят киселото зеле с готварска сол. Викам, това е убиец. Морска трябва да сложиш. Морската сол има всички микроелементи на земята. Дойдем. И още нещо, ако позволите да ви допълня. Слушам. През последните години има Международен ден на киселото зеле. О, да. Коя международен. Коя дата? И бях поканена през зимата. А, да, разбира се. Бях поканена от ваши колеги, журналисти и изучих. И какво мислите? Ако осоляването на киселото зеле при неговото приготовление е 1,5% морска сол, а не както ние в нашата обикновена традиция и традиционни рецепти е от 5 нататък, 5 и нагоре, да. А те слагат и 15 на вкус. Ама моя и тяхния вкус е различен, примерно. Ако ние го дозираме, т.е. на 1 литър вода, която трябва да покрие зелето ни или туршията, трябва да има една супена лъжица с леко връхче морска сол. Само една. Много... И само една. О, слагам повече. И, да. И сега, защо е така? Защото именно течността, зелевия сок ще стане много богат на тези пробиотици. Да. Живи микробиални полезни клетки. Да. От другата група, не така плантарум, лактобацилус плантарум, растителни. И през лятото можем да си пием този зелев сок и той не вдига, не повишава кръвното налягане, не повишава кръвната захар и има много благотворно действие върху цялата храносмилателна система. И когато аз го изучих това, литературно, не мога да кажа, че бях голям специалист по зелето, за да не се смива, аз предложих на аудиторията да слагат коренче, както е или хрян, да, или, викам, има навсякъде и джинджифил. Да. Разбира се, по едно такова на 3 литра, примерно, сложете едно коренче. За да не се смива. Да, разбира, то ги да. Поддържа. Да. Астрингентно действие има и антимикробно. Да не се получава бърза развала. Трябва да ви кажа, че ми се обадиха именно от Ямбол. В голям търговски обект ме срещна едно младо момче и казва: вие сте диетолога, който не научи така. Моето зеле е сега е август месец, вече го свършвам, беше великолепно август. И дълготрайно. О. С тези хрян, джинджифил и разбира се, ако имам дюля, нещо такова, каквито са традициите. Да. И не случайно хората казват, нашите колеги, че морската риба е по-полезна от речната. Е, да. Защо? Има повече соли. Именно, защото има повече соли. От тях рибата ги приема от морската вода. Много соли, да. Много. И тя е по-вкусна, по-различна по вкус. Там са и омега-3 масните киселини. Точно. В речната, за съжаление, освен пастървата, която също е речна, да. Но защо па тя е имала омега-3? Защото така се отглеждала или пък хайвера, не знам, се снасил,
в близо до соленоводните басейни на тази речна риба. И делтата. Можем да знаем, че омега-3 масните киселини, които са с хипохолестеролемично действие, намаляват нивата на холестерола, действат против атеросклерозата, омега-3 е много важна за мозъка, анти-ейджинг фактор против стареене, развитие на различни деменции, алцхаймери да, и прочие. Да. Еми, той има и специални капсули. А и отгоре на всичко реклама. Е противовъзпалително за това костно-ставния ни апарат, за болешки, за ставни възпаления. Да. Дали това, на това се дължи дълголетието на японците, които консумират предимно океанска Разбира риба? Се. Да, и Разбира се. И трябва да кажа, че ние българите имахме така традиции в производството поне на морска и океанска риба, защото имахме развит морски и океански риболов. Е, сега вече нямаме. Нашите кораби по чужди флагове, да, доколкото знам, пътуват. И ние имаме много ниска консумация. В момента, в периода, в който ние започнахме много да информираме хората, да повишаваме тяхната здравна култура, знания, да си купуват и да консумират повече риба, сега пък тя стана много скъпа. Да. И ако ние имаме, да, забележете, 1 кг и 700 грама на глава от населението за година, моля, толкова може би, защото цялото население, от деца до възрастни хора, да, японците имат 25 кг на глава от население, на човек. На година. Да. Да, обаче наближават средна възраст 90 години. Да. А ние сме с най-ниската средна продължителност на живота. Даже скъсихме малко, особено през последните години. Така ли е? Вие знаете повече, да, за тази статистика. 71 година за мъжа, средно, да, но те са тъжни неща, не искам да ги говоря. Аз много се радвам на хранителната диета в Родопите, понеже съм любител на Родопите, почетен жител на две родопски села. Там не пържат. Пекат не пържат. Не пържат. Пекат и варят. Освен и то бавно готвени, вероятно. Бавно готвени, да. И освен това много се движат. Щът не щът, упражняват нископланински туризъм. Да. По улици да ходиш, няма нито една улица равна. Всички са, нали, на баир. Много си помагат, обичат физическата работа. И като си помисля, едно време нашите деди, които са били чифчи, обработвали са земята, купали са, орали са, сяли са и са карали предимно на сланинка, но нямало един човек, деца вика, в Родопите също, няма един човек с корем. Няма с корем. И жизнени, и така, и сърдечни. Но защо са нямали корем? Естествено, защото са движили. Поне един час движение с мускулите. Така. Значи мускулите, оставям ли ги без натоварване, да, нямат рефлекси вътрешните органи за добра функция. Атрофират. Точно така. А те са половината от масата на човешкото тяло. Гледам. Оставим ли ги в хиподинамия, адинамия, да не ги движим, бях се контузал, вътрешните органи страдат. Бях скъсал мускул, травмиран. Да. Стоях неподвижен така 20-30 дена и ми се отрази. Още не мога да се възстановя. То страшно неприятно. Много неприятно. Така и хората, които щупят крайник, сега пак поледици започва да има. Непочистени улици, тротуари, много е опасно. Защото обездвижим ли се, след това много трудно възстановяваме здравето и теглото. А то отдавна вече не се счита за козметичен проблем. Колко души за затластели? Точно това ще да ви питам. Минахме и на тая тема. Обезитъс, затластяване. Добре. В България едно време Лукан Балабански, миличкия професор, мой приятел, казваше, че една трета са затластели. То е различна степен. Първа, втора, трета, нали? Французите казват, че човек се купае гроба с зъбите. Значи, от тя, да. И че има три вида затластяване. Първият вид затластяване, според французите, който буди завист. Втория – насмешка. И третия вид – съжаление. Вече го съжаляваш. Виждал съм такива хора, особено жени по улиците. Просто го съжалявам. Не му се насмивам. Съжалявам го. За така, колко са затластелите според вас? Ами, или както сега, Балабански при казваше? Децата, да,
около 25%, една четвърт. Да. И защо е така? Защото седат пред компютри, да, телефони, телевизията, различни детски устройства, предавания, електронни, и с това ги занимаваме. А и там трябва да има хигиена, норми, и заобщо родителите не да им пробутат така телефона. И в това време еде вафличка. А през това време дъвчат и не се движат. Да. И като че ли забравят свободните игри, ние сме длъжни като родители да напомняме, че движенията са фактор за здраве. Да, само да ви кажа. Девиза на Кота 100. Да. Любов, движение, радост. О, да, ето. Да. Да. Точно. И любов, и емоционално любов, движение, радост. Така, това е в детска, ранна детска възраст. Дебелото дете е после дебело възрастен. За съжаление, 94% от възрастните, които имат проблеми с теглото, са били дебели деца. Да, са с неовладяно свръхтегло и затлъстяване в детска възраст. А какво значи детска възраст? Момиченцата израстват, това за информация, до 16 години. Броя на масните клетки расте и остава постоянна величина за цял живот. Да, да, ние, девойката отива в периода си на зрялост, да, но с голям брой масни клетки. Младежа на 20 години преустановява растежа. След това ние ги обновяваме, рециклиране. Рециклираме си клетките, не само масните, всички останали. Но копипейст. Колкото брой е такъв брой, каквато големина, такава голина. А ако отидем в периода на зрелост, т.е. станем големи възрастни хора, вече израснали и повече не растем, с голям брой масни клетки, ще каже доктор Найденов, че природата не търпи празни пространства. Тя всеки път ще иска да напълни съществуващия брой масни клетки със съдържимо. Да. И трудно ще ни бъде да овладяваме. Не, че не можем. Теглото е коригируема величина, след което контролируема. За процента само да кажа. В гимназиалния период започват свръхтеглата да намаляват. Но там остават 20% със свръхтегло. Така, част от тях, слава Богу, една четвърт само от тия 20% са със затлъстяване. Да. Но появи се нова мода, ново течение. Това е хранителните разстройства. И ако 20% имат проблеми с свръхтегло при младите хора от 14 до 19 години, то 18% са с риск или вече отключени хранителни разстройства. И това е много сложен процес, защото той рецидивира. Дали е анорексия, дали е булимия, дали е някакви други орторексия и прочее. Симптомно, да. И възрастните хора, мъжете имат половината от мъжете. Мъжката популация в България е с свръхтегло, половината. Оттам по-малкият процент, естествено, са с затлъстяване. При жените около 40%. Японците пък още след Втората световна война научиха своя народ, японските управници, аз веднъж ще го казах по телевизията, ще го повторя, да правят статична гимнастика. Въртене на врата, да се развижи лимфната система. Да. Е такива движения също на раменния пояс, на кръста и така нататък. Това също се свързва... И някакви един... степери на краката ни, докато... Абсолютно, да. Получираме. Това също, да. Също се свързва с тяхното дълголетие, не само с океанската. Да, да, и няколко пъти писах на нашите здравни министри. Само един ми отговори, чрез своя санитарен здравен инспектор, не е Ангел Кунчев, преди него имаше един Тенчо Тенев. Какво ми отговориха? Предложих да искат да предложат на Министерството на образованието сутрин децата, както едно време го правихме. Утре на гимнастика. Утре на гимнастика, влизат в час и какво ми отговориха? Ами дигал се прах. Ами като се въртиш врата, какво прах се вдига, бе, човек? Мато, защо не мислят като отговарят? Аз само ще напомня, вие ще се съгласите вероятно с мен. Когато пред училищните сгради имаше 12-минутна утринна гимнастика, нямаше пълнички деца. Защо? Ето. Защото е аеробно изгаряне на мазнинките, които ги караме да влязат в цикъл на изгаряне. Аеробна двигателна активност. Ето, ма те са толкова елементарни. Каква тема ми давате? Страхотна тема ми давате. Да. Да.
А когато отида в фитнес и започна да вдигам различни тежести, да, това е анаеробна двигателна активност. Тогава изгарям креатин фосфат, една мускулна енергийна субстанция, която няма нищо общо с мазнинките. Да, хубаво е, но за бодибилдинг да правя мускули и така нататък. Да. И ще изглеждам добре, с плочки, но тъй като това е като ластичен колан на коремните органи, мускули на коремните, спра ли тази така... Се отпускаш. Те се отпускат, мазнинките са там. Те просто са прибрани от здрава мускулатура. Затова моя съвет е, ако искам да правя гимнастика за отслабване, една най-елементарна гимнастика, аеробна. Затова и Джейн Фонда, като започна да измисли аеробиката. Аеробика. Да, да. Аеробика, там са подкачани и това. Може да бъде на едно килимче каране на колело, писане на цифри, повдигане на таза от пода, стремеж да стигнем с пръстите на ръцете, първо пръстите на краката, отлегналото положение, след което да обърнем тялото и краката и пръстите им да стигнат евентуално пода. После като станем, да тичаме 3 минути на място, да, и да направим няколко вашите така, движения, да, с японски, ръце. Японски, да, напред-назад. Да. Това е аеробна. Ей, не ги интересува. Това е много интересно. Да. Нашите държавници не се интересуват от здравето на българите. А това не е трудно. 12 минути. Толкова беше. Толкова... И нямаше пълнички деца. Защото да, тогава изгарят масните капчици, влизат в цикъла на Крепс и отдават своята енергия. Написах едно кратко учебно помагало, здравно-духовна култура, 7-8 странички, и го предложих на МОН, на МЕЗЕ, да го качат на сайтовици. Даже не ми отговориха. Единствено, ректорката на Пловдивския медицински университет, където съм завършил, професор Мариана Мурджева, го качи на сайта, който родител, учител иска да се заинтересува, да не пушат, да не пият, да не се другират, да не са агресивни, избиват се, бият се, защото гледат разни борби такива, кетчове и нали, ММА, борби с голи ръце, да се движат, да се хранят рационално, зъбно здраве, да се мият зъбките. 8 странички бе. Да. А, между другото, от МОН ми отговориха. На сайта не може да слагаме такива текстове, защото сайта на Министерството е само за документи, за документацията. Къде пише, че е само за документация? Предлагам нещо полезно за децата и за учителите. Аз съм написала 3 пъти модули за здравословно хранене. Ето. Безвъзмезно. Без също. И ги предлагах да ги сложат в часовете като информация. Ето, по свободно избираем предмет. Да, да, има. Защото обясних аз няколко министри подред по образованието, че ако само 5% от всички деца ще учат медицина, то всичките 100% трябва да знаят да как се да се хранят здравословно. И да се грижат за тялото. Именно. Благодаря ви. При нас беше професор Донка Байкова, най-известният, най-симпатичният специалист по диететика. Благодаря много, ви, колежки, за вашето присъствие. Пак ще ви викаме. Изключително сладкодумна и убедителна. Вие бяхте с нашето предаване за здраве и дълголетие. Кота 100. Желаем ви здраве и да огледате и внимавайте пред коледните празници какво ще едете и на Нова година и какво ще пиете. Бъдете живи и здрави. До следващия вторник, когато тук ще бъде доцент Михаил Околийски, психиатър.